Здравейте, аз съм Еленко, вие се намирате в канала на Fishing Zone. Тук качваме основно риболовни видеа, понякога приключенски, и решихме да направим една нова поредица, която ще се казва Моята рибарска кола. Като за първо видео, днес ще ви покажа моята кола по-детайлно, ще ви разкажа за нея. Това е Peugeot 308. Peugeot-то го имам вече от 2 години и няколко месеца, имам навъртяни 120 000 км. А сега, преди да продължим напред, ако за първи път попадате на канала или все още не сте абонат на канала, сега е момента да се абонирате с камбанката, за да получавате известия, когато качваме нови видеа. Сега като за начало ще ви заведа на една кратка оф-роуд разходка до връх Марко Стол в местността Озана. Ще се качим на билото на Стара планина и ще можете да видите едни невероятни гледки, след което се връщаме да ви разкажа повече и за сама кола. Една от причините да се избера по-ниска кола е за това, че понякога ходя с каяк за риба и ми е доста по-удобно да си го качвам тук на тавана. Този модел на Peugeot се произвежда от 2008 година. Моята кола е произведена 2010 година, 10 месец, и е с 1.6 дизелов двигател HDI с мощност 110 конски сили. Дължината на автомобила е 4 метра и половина. Автомобилът е достатъчно просторен. Ето как изглежда отпред, ето даже и отзад. Сега ще седна да видите, аз съм малко над 1,90 м. И ето, сядайки отзад, имам достатъчно пространство напред. Отделно за комфорта на пътниците отзад, на предните седалки има масички, които са с поставка за чашка. Ето сега излизам и ще дойда отпред, без да мести седалката. Ето отново как изглеждат нещата. Напълно достатъчно място. Сега преминаваме и към шофьорското място, моето най-любимо място. Не се сещам дали казах преди малко, но автомобилът е с 6-скоростна механична трансмисия плюс задна. Ето тук маршрут 1 и маршрут 2 може да наблюдаваме по колко километра сме изминали, какъв е средният разход на автомобила, каква е средната скорост. А тук наблюдаваме за колко километра имаме остатъчно гориво и моментния разход, когато се движим. Сега може би е любопитно и какъв е реалният разход на гориво. Тук, ето, може да видите за последните 1000 и почти 400 км, които съм изминал. Според борд компютъра средният ми разход е 5,7 литра на 100 км. Реално той показва с около 0,3-0,4 литра на 100 км по-малко, така че средният ми разход в момента е около 6 литра на 100 км. Като за този пробег съм карал основно по първокласни пътища и съвсем малко магистрали. Когато се кара така по-спокойно на първокласен път с скорост, да кажем, около 90-95 до 100 км в час, тази кола наистина е много икономична и разхода може да падне под 5 литра на 100 км. А при движение с 100 км в час на 6-та предавка на равен път, оборотомера показва около 1850-1900 оборота в минута. Ето тук на този дисплей имаме информация за дата, час, какво радио избираме. Радиото, между другото, е добро, има си 6 меморита за усилване, за намаляне на звука, нагоре, надолу. Дискове почти не ползвам. Също така тук горе може да виждаме
ако колата е записала някаква грешка, каква е тя. Ето, в момента няма никакви грешки. И също така, ето тук е разположен и контрола на двузоновият климатроник. Тук на шофьорската врата имаме пълен контрол на четирите прозореца, копченцето за избор на странични огледала и реглаж. Седалки на автомобила са много удобни, могат да се регулират напред и назад, нагоре и надолу и, разбира се, наклона на самата облегалка. А ето тук на шофьорската седалка имаме и реглаж на ломбалната опора. Подлакетника също е много удобен, той е с 3 степени на височината и също така може да му се регулира и дължината. Нещо, което лично аз страшно харесвам на тази кола, е панорамният покрив. Ето тук с ето това копченце си отваряме страхотна гледка към небесата. Когато карам в градски условия или на пътища, където не се развива много висока скорост, обикновено карам ето така. Панорамният таван е голяма глюзотийка. Лично аз много обичам да карам по ето този начин, защото така навлиза много светлина в автомобила, създава една много приятна обстановка и усещане за още повече простор. И едно нещо, което на мен ми е много любимо, ето така спирам с някъде за малко да почина. Бутвам седалката назад и вижте каква гледка се отваря. Предното стъкло е доста голямо, то е сравнително така, може да се каже, че е панорамно, но гледката нагоре е впечатляваща винаги. Комби автомобилите са много практични, когато става въпрос за риболов, почивка или просто разходка сред природата, защото ето тук тази част отзад може да се превърне в едно много приятно спално помещение. Един малък недостатък за мен, тъй като съм по-висок, е, че не мога да си бутна седалките. Ето така става реглаж, тук дръпаме това. Тук отдолу още един щифт, който този начин седалката се надига. И тъй като аз съм малко по-висок, това пространство от тук до края на багажника не ми е достатъчно. И всеки път трябва да свалям седалките една по една, защото всяка една си е отделна. Друга удобна глезотика е, че когато на човек му трябва нещо малко от багажника, ето тук, отваря само стъклената част и спокойно може да се оставя на шторичката някакви неща, примерно при кратки спининг риболови. На мен лично това ми е много удобно, защото само си грабвам въдицата отгоре, грабвам си елека. За френските автомобили се носи една слава, че са с доста слаба ходова част. Но не знам аз ли съм късметлия, дали това са просто слухове, но откакто карам тази кола, по нея по ходовата част, освен един шарнирен болт, мисля, че няма друго нещо сменено. Може би като когато я купих, евентуално тогава да съм сменил биолетите, със сигурност смених и предните амортисори и пружините, съвсем наскоро смених и задни пружини. Та за такова по-хард каране, което и причинявам аз, съм страшно доволен от ходовата част и няма нищо друго раздрънкано. С колата съм минавал през реки, карал съм в доста лоши участъци. Аз съм по черни пътища в продължение на километри и аз смея да твърдя, че ходовата част е отлична за 120 000 км каране при мен. Основно по пътища в България, вие знаете как е. Тръгваш някъде, неравности, дум-дум-дум-лум, постоянно лопане-тропане. И това, което и причинявам като допълнение по черните пътища, наистина ходовата част за мен е перфектна. Откакто карам този автомобил, има един по-тежък ремонт. Това се случи след като една сутрин, шофирайки по прохода шипка, просто видях как датчика за температура удари дъно, светна една червена лампа, викам, леле, какво стана? Това се случва рано сутрин, беше тъмно. Отварям капака и за нещастие какво установих, че ето е там онзи маркуч долу в дъното, беше изкочил и голяма част от охладителната течност беше изтекла. С 300 зора успях да вкарам маркуча обратно там, доналях си вода, така стигнах до най-близкия сервис, където изкараха цялата вода, наля се антифриз, кара се колата известно време и се установи, че има тук едно надуване. Там насетне се наложи отваряне на двигателя и един така малко по-скъп ремонт. Царлов отново беше в движение. Тази случка се случи преди около 40 000 км. Също така на 212 000 км по километраж на колата е сменен съединителя, защото се усещаше как така лека по лека по стръмните участъци на черните пътища не са добре нещата. Със сигурност, ако този автомобил се кара основно по асфалт и не се вкарва
в кал, в сняг и по много стръмни бери, седителя може да има много повече живот. Съвсем наскоро колата беше проверена на компютър, джузите са в добро състояние, не са пипани, а на 200 и не помня някъде около 220 000 км турбината имаше един неприятен теч на масло. Тъй като новите турбини са доста скъпи, пратихме тази на рециклиране, след като я рециклираха вече навъртях 10 000 км и всичко е абсолютно точно. Също така на по-предишното обслужване на колата, преди 20 000 км е сменен и ЕГР-а и ето това може би ще е интересно на някои от зрителите. При последния технически преглед определиха в трета категория. На някои хора им е интересно как може с сравнително така една нископрофилна гума. Размера на гумите е 225 на 45, солажа е 17. Да ходя по черни пътища и да нямам проблеми. Истината е, че аз наистина на тази кола съм навъртял хиляди километри по черни пътища. Не само когато ходя за риба. Често се прави такива по-леки офроуд разходки по билни поляни, понякога пък се налага, когато карам по черните пътища по язовир да минавам през по-каменисти участъци и за тази цел съм си избрал да карам с по-висок клас гуми. Точно тези гуми видях, че ги карат много в Норвегия, а там норвежците карат доста черни пътища и в интерес на истината, откакто съм с тях, влизал съм няколко пъти в доста неприятни и дълбоки дупки. Имам даже два пъти изкривена джанта, която я оправяха, по гумите нямах никакви поражения. Като цяло тези гуми на Nokian са с доста подсилен борд и не съм имал проблеми в дупки. Един много неприятен случай се сещам, още първата зима, когато карах колата с друга марка гуми, въпреки че и те бяха с подсилен борд, една сутрин минах доста бърже през една дупка на главен път, близо до Плевен и буквално гумата се разпра, чисто нова гума, за нищо не ставаше. И сега като говорим за гуми, още един недостатък според мен на този автомобил е, че резервната гума се намира ето тук, отдолу. То не е недостатък, просто трябва човек да бъде внимателен. То не че е кой знае какъв недостатък, просто човек трябва да има едно на ум и от време на време да се сервизира гумата, защото не дай се Боже някъде по път, ако спукате гума, е много неприятно да свалите резервната и тя да е мека. Играл съм го този филм. Още нещо, което много ми хареса на тази кола, е че късите и дневните светлини са отделни кружки. За мен това е голям плюс, защото нощно време има една много добра осветеност на пътя в комбинация с халогените. Ето че вече сме към края на видеото. Надявам се, че сте добили представа, що за уникален автомобил е Peugeot 308 SV с дизеловия двигател 1.6, 110 коня. Наистина, лично аз тази кола бих карал, ако мога, още 200 000 км, стига да държи. Може да се каже, че е една страхотна кола, която е економична, с не много скъпа поддръжка. Ако имате някакви въпроси относно колата, може да ги зададете отдолу в коментарите, ще се постарая да отговоря на всички вас. Също така може да пишете в коментарите и какви коли други бихте искали да видите в поредицата моята рибарска кола. Със сигурност ще покажем джипове, ще покажем и повдигнати комбита, автомобили с двойно задвижване. Така че сега е момента да се абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качваме новите видеа. Чао от мен и ще се видим в следващото видео.